Тъкане на легенди, персийски шедьовър в чест на 24 икони на човечеството. Този изключителен ръчно изработен персийски стенен килим е празник на човешкото величие и вечната майсторска изработка. Изтъкан с изключителна прецизност и художествено майсторство, той отразява трайното влияние на личности, чието постижения са вдъхновявали поколения по целия свят. В центъра на този шедьовър е колекция от 24 внимателно изтъкани портрета, всеки от които представя една от най-влиятелните личности за подражание в историята. Представители на науката, спорта, литературата, киното, космическите изследвания, технологиите, изкуството и духовността, тези легендарни личности въплъщават визия, смелост, творчество и мъдрост. Всеки портрет отдава почит на личности, които са променили човечеството и продължават да вдъхновяват бъдещето. Всяко лице е изработено с изключителна детайлност, пресъздавайки емоция, характер и присъствие с удивителен реализъм. Килимът е изтъкан на ръка от най-висококачествена вълна, създавайки луксозна текстура и изискан завършек. Неговата монохромна палитра, плавно преминаваща през фини нюанси от бяло до наситено черно, придава дълбочина, елегантност и драматична хармония на композицията. Безпроблемно интегрирана в сложния дизайн е фразата «Best Role Models Ever», най-добрите личности за подражание на всички времена. Деликатно изтъкана във фона, типографията се превръща в част от самата художествена структура, подчертавайки духа и посланието на творбата, почит към хората, чието идеи, таланти и действия са оформили нашия свят. Повече от декоративно произведение на изкуството, този персийски стенен килим представлява изтъкана история за вдъхновението и човешките постижения. Той обединява високото майсторство на персийското тъкачество с универсално културно послание, превръщайки текстилното изкуство във вечно послание за съвършенство, влияние и наследство. Това произведение е част от колекцията Даниел Бикас Ръгс 2020-2023.